Здравейте, Ахмед Мерчи съм от Алиено. В това видео ще ви покажа напредъка по строителството на Алиено фабриката в село Туховище. Това пред нас е централният вход и портал на фабриката, който в момента изграждаме. А това е пес сградата, която изцяло ремонтираме. Фабриката ни е разположена площ от 15 000 квадратни метра. Това е имота на бившата застава, на бившата казарма в село Туховище. И реално от нея запазихме тази голяма пес-града, като вече завършихме с цялостния ремонт на покрива и навсякъде монтирахме дограма за прозорци и врати. Приключиме с вътрешния и ремонт, за да може да използваме за офисни помещения, както и производствени помещения по електрониката на Алиено хиперколите. Като предстои след това и да направим външна топлоизолация на сградата. В момента се намираме в централната част на фабриката. Зад нас ето, това е северната част на фабриката. Реално, тъй като село Тухвище се намира в Родопа планина и терена е планински, за да може да построим големите производствени халета за производство на Алиено хиперколите, трябва да подравним терена, тъй като е планински склон. В северната част денивелацията е над 10 метра, близо 11, а в южната част около 8 метра. И реално в момента копаеме северната част и настилваме в южната част с копатото, за да подравниме терена. Тук може да видите част от строителната техника и транспортна техника. Това пред нас е нотабум извън габаритното полурамарке за извънгабаритни и тежки товари. 4-8 самосвал Volvo. Хенгер Renault, виждате с ремонтокета отзад. А сега ще се придвижим по самите изкопни работи, за да видите как напредваме. За да подравним терена, реално трябва да изкопаем от порядъка на между 16 и 20 хиляди кубика земя и скали. Терена е доста разнороден, на места е скали, в други части почва. Междувременно оградихме целият терен с ограда, която виждате. Само оградата е с дължина от порядъка на 500 линейни метра. А ето северната част и напредъка по изкопните работи, които извършваме. В момента се намирам в северо-источния ъгъл на фабриката и ви показвам територията ѝ. Сградата е на кота 0 и съответно околният терен трябва да бъде изравнен до това ниво, за да разположим големи халета. Под големи производствени халета имам предвид, че всяко хале ще бъде с площ от над 1000 квадратни метра. Общо взето с дължина между 50 и 100 метра и ширина 24 метра е всяко хале. Височина от 6 до 10 метра. В момента сме на кота порядка на плюс 7 метра. А този участък долу, който виждате, е реално площадката, където ще разположим първото производствено хале с площ от над 1000 квадратни метра. Вече сме на около 90% готови с изкопа за него, както виждате, и предстои бетонирането на площадката и вдигането на самото хале. Халетата са с метална ригелова конструкция и асанич термопанели, като ни предстои изграждането именно на първото хале, където да стартираме началното производство на Алиено хиперколите. Общо разгъната застроена площ на халетата ще бъде между 12 и 15 хиляди квадратни метра, като приоритет е това първо хале с площ от порядъка на 1152 квадратни метра. Виждате, в момента направихме една обиколка по северната
граница на имота. По-долу виждате част от останалата ни строителна техника, с която извършваме ремонтстроежа, изкупни насипни работи, превоз на машини. Сега ще видим и тях отблизо. А това по-долу е западната граница на имота. Като казах, оградили сме целия имот вече с ограда. Може да видите ново какви изкопи се налага да направим, за да подравним терена. В далечината се вижда южната част, която след малко ще ви покажа по-близо. Където рано този земен материал, който преместваме, изкопаното го преместваме в тази, от северната в южната част на имота. Преди малко бяхме там горе, където снимахме видеото. А сега ето част от останалата ни строителна техника. Тук имаме различни инструменти, като различен размер кофи, бързоменици, вилици за багерите и фудромите ни. Част от тях произвеждаме тук на място, за да може по-експедитивно да вършим работа. Като ето част от строителната ни техника. Колесен багер Fiat Hitachi. Тук до него е разположен 3-8 влекач Штайер. Срещу него е колесен багер кейс с хидравличен чук, с който разбиваме скалите. Виждате от друг ъгъл без градата. Тук в далечината е 3-8 самосвал Астра, 2-8 самосвал Форд. Ето и валика, с който валираме готовите площадки, които сме подравнили. Фудрома е издължия, в далечината е фудромата ни Fiat Hitachi. Това е базовата строителна техника, с която извършваме тези изкупни насипни работи. Това точно този участък от фудромата до края на валика и отпред до северната част, реално е площадката за първото производствено хале. Сега слизаме в южната част. Това реално е южната част, където ще има две огромни халета с дължина от порядъка на 100 метра и ширина 24 метра всяко. И виждате терена, който сме подравнили за тяхното изграждане. Смисъл, тук извършваме насъпните работи и съответно подравняваме на площадката, където да разположим халетата. Южната част също е оградена с ограда, за да придобиете представа. Вижте къде се намира северната част, тук е южната. Вече сме на кот от порядъка на плюс 4 метра. Тук може да видите шкарпата, която сме изградили. Почнали сме от най-ниската част. И продължаваме с насипа. Виждате в далечината и без градата от южната и част. Като казах, превършваме с вътрешните ремонти и предстои да направим и външна топлоизолация на безградата. В далечината пък тази сивата цистерна, която виждате, е един от автоклавите ни, с който ще произвеждаме шасит от карбон кевлар на ALIENO хиперколите. В момента заради липсата на халя го държим отвън, като сме демонтирали цялата електроника и тук е само желязото. Така че това е текущия напредък. Почти сме готови с изкупа за първото хале. От порядъка на 70% вече сме завършили изкуп на насипните работи. Като целта е максимално бързо да завършим цялостно площадката и да построим първото производствено хале.